вътре тук има един човек, който на снимките не се вижда. Много интересно са го направили. Само че от витрините не се вижда. Много интересно ми е. Тези също много ми харесват. Те са направени много красиво. Всичко е стъкло. И то най-различни всякакви парчета. Глас. Лошото е, че е във витрина и не може да се видят малките неща. Дребнички има най-различни части такива.